като зреят самите те и като бъдат родители, не да използват децата, защото съм наблюдавала много двойки, които използват децата, за да ги съберат, децата, за да ги сплотят, за да бъдат оръжие, особено когато се развеждат и не могат да го направят това адекватно. Това е изключително грешно, защото децата имат различна роля. Ние създаваме децата в името на любовта. Когато аз бях на обучение за кандидат-осиновители, една дама каза: ами аз искам дете, за да не съм самотна. Нямаме право на това. Изключително нямаме право да въвличаме децата в нашите емоционални грижи, в нашите емоционални светове. Детето е тук при мен или аз създавам дете и имам дете, за да може то да бъде един добър възрастен. Единственото нещо, което трябва да правим, да обичаме децата си. Нищо повече. Дори изконните права на децата си не винаги ги изволяваме. Това означава да възпитаваме децата да бъдат самостоятелни и да възпитаваме децата по начин, по който не всичко да го задоволяваме. Една личност може да бъде изградена само единствено когато има и ограничения. Франкъл казва да се научим да страдаме, въпреки страданието ние да израснем. Това е важно да научим децата си. Въпреки страданието, моментното страдание, то да израсне. И това е здравата личност. Така можем да възпитаме децата си.